Тишината не е отсъствие. Тя е присъствие толкова дълбоко, че не се нуждае от звуци, за да бъде истинско. Понякога, когато всичко стане твърде шумно, ти нямаш нужда от повече глас. Трябва ти пространство, където можеш просто да бъдеш. И тогава започваш да си спомняш, че ти не си само тяло, мисли, задължения. Ти си същество, изтъкано от светлина. И тази светлина се храни с покой. Душата не вика, тя шепне. И ако искаш да я чуеш, понякога просто трябва да замълчиш. Присъствието е завръщане в мига. Погледни тази секунда, точно тази, не онази преди нея, не следващата, а тази. Тук си, не вчера, не утре, не в мислите си, а в тялото си, в сърцето си, в дъха си. Очаквайте. Януари 2026 година. Сън Луна от Ки Харт.